asta, numai tu cei mai camera, nu mai ai camera, dar e. Când vine Iubo, nu e. Haide să vedem. На всички, че са тук. Ще кажа 2-3 думи за нашите домакини. Това е Ателие Пластелин, на което ние безкрайно много благодарим за това, че ни приюти в тази ситуация. И тук са главните участници от Ателие Пластелин. Светлю и Ники, която се е скрила там някъде. Да, изчакваме да се включат гостите ни, които са в онлайн връзка. Може би още една-две минути да ги изчакаме или какво ще кажа? Ако се включват, аз просто ще ги пускам. Да, значи ще ги пускаме един по един, когато започнат самото включване. И така, добре дошли на откриването на фотолабораторията Позитивна фотография. Тя се осъществява благодарение на Американското посолство, за което безкрайно много им благодарим, за това, че повярваха в идеята и за това, че протегнаха ръка да го направим. Това е една изключително благородна идея, която обаче нямаше да съществува, ако не бяха главните участници в нея. С 2-3 думи ще ги представя, въпреки че ние всички добре ги познаваме. И така, ще започна от най-главния виновник, Алберто. Това е специалиста по сетивна фотография в България, който е обучил и другия ни главен участник Ники. Благодарим ти, Алберто, за възможността и за това, че ще, през цялото време ще бъдеш нас консултант в това, което правим. Ники Примов, Ники, идеите са твои, винаги безкрайно интересни. И се радвам, че най-накрая твоята откорешна мечта се сбъдва. Да. Мира, която седи зад пулта. Ето я. Главният координатор и технически сътрудник в цялата организация. И благодарение на която е това, което ще видите след малко. Изложбата, която тук днес успяхме да подредим, за да можем да покажем на финала какво ще се случи и какъв ще бъде резултат от нашата работа. А сега давам думата на Ники. Заповядай, думата е изцяло твоя. Здравейте. Да кажа две думи за нашата организация. Пази се малко нататък, ако за тези, които разбиждат, да могат да прочитат тук презентацията. Да кажа две думи за нашата организация. Ние сме от 4 години, създали сме тази организация от преди 4 години. И нашата идея е да помагаме и да се подкрепяме с творци с увреждания, а не само творците, а и техните близки. Така че страшно много се радвам, че започваме с този курс, защото за мен е това, че си с увреждане, не значи, че не можеш да вършиш нищо. И с тези курсове, благодарение на Алберто Стайков и на вас, Американското посолство, искаме да докажем, че ще се справиме и ние ще дадем всичко от себе си, разбира се. Всеки един от нашите участници да придобие нужните квалификации. Да представя Алберто Стайков, пионера, на който е Позитивна фотография и мой учител. Честно да продължа, не знам къде сте, къде не сте, но значи тогава идвам на който. Здравейте на всички. Здравейте. Аз съм Алберто Стайков. Имам обаче виновен за цялата тази история. Приемам вината.
Що? Защото в край на край ще сочи някой, нали, привидно не може някои неща, не значи, че то наистина е така. Тоест, така съвършено сме създадени всички, че даже без зрение мозъкът вижда, защото нали, те само очите гледат, но мозъкът е този, който вижда. И факта, че нали, до сега, поне в България, никой не се е заинтересувал от тази тема. Е, разбира се, аз по някаква случайност, нали, аз попадам в него, въпреки че аз винаги като творец се опитвам да работя в части на фотографията, където другите не го правят. Т.е. всеки снима портрети и сватби, и т.н. Аз снимам нещата, които останалите не правят, защото има и достатъчно хора, които го правят. Затова и по някаква, речеме, специфика на живота стигнах и до това. Което пък много ме радва, защото в време креща, още и отпреди, тъй като аз първоначално започнах да занимавам се в речевена фотография, която, нали, сега не знам, някой от вас вижда ли в речевена светлина тук? Да. Виждате? Идеално. Аз не мога да гледам в речевения спектър, освен ако не сложа филм, нали, на старите ми аналогови камери или някакъв специален филтър на съвременните ми цифрови. И по този начин показвам света как изглежда по начин, по който ние нормалните хора не можем да го видим. Оттам нататък вече, нали, дойде, че за да ме накара да ползвам лещи, ми казаха, че ще ослепея и затова трябва да ги ползвам. Но аз старо магаря вече реших, че няма да ги ползвам, ако трябва да успявам да ослепявам. Докато на един ден, доста време се чуих какво ще правя, когато ослепея. Защото вече бях завършил моето образование по фотография тук в България. И един ден намерих информация за изложба с 20-те най-известни незрящи фотографии в света, която е правена в Университета на Калифорния, в Сан Антонио. И това ми отвори, дето се вика, очите и реших, че след като те могат, въпреки че няма книги и учебници как се прави това нещо, аз все пак като добре инструктиран фотограф, реших, че ще направя курс, който първият ни курс, кога беше 2014, вие още нямахте. Още не бяхте, вие бяхте във втория 2016. Да. И по този начин лека по лека образувам, нали, хора, т.е. не образувам и обучавам хора, как, нали, въпреки че, нали, им липсвато и зрение, могат и те да се радват на те, нали, все по-масово оставащата фотография, тъй като самата история на фотографията, в самото начало, идеята е била да бъде масово нещо, което да се ползва. Пък нещо време вече всеки, нали, вади телефон, снима и става част от света. Де се вика, стигнал следователно съществувам. Общо взето, това е общо взето от мен. Нещо друго. Сега, мисля, тук има няколко информации за предишни инициативи на сдружението, за което, ако искате да кажем, поздравете и от мен. Да, имаме предишни инициативи, имаме, както се казва, малка кратка история. Аз съм Деси Карайонова, съм учредител на сдружение на студентите с увреждания в България и психолог вече в последствие. Всъщност, първо това, което правихме, бяха няколко благотворителни изложби с творби и на хора с увреждания, и на хора, които са наши съмишленици. Това беше в периода, значи ние 2017-та, сдружението беше учредено октомври 2017-та, сега наскоро направихме 4 години. И съответно първата благотворителна изложба беше по случай 113 години Ротари клуб в ресторант Лебед в Панчарево. Там продадохме някакви творби на хора с увреждания. След това имахме още една изложба, пак 2018-та, мисля, че беше есента, в едно пространство, което е на хора, които са от Съюза, членове на Съюза на глухите в България. И след това 2019-та, точно буквално последните дни преди да дойде карантината и преди да дойде коронавируса, преди голямото затваряне, февруари 2020-та, направихме тази благотворителна изложба «Любопис. Природа в интериор», която беше с творби на Десислава Игнатиева. И също така има още няколко творби, творци с увреждания. И след това всъщност 2020-та есента спечелихме проекта, т.е. получихме подкрепа от Национален фонд култура
и почнахме да реализираме проекта Фейри от мрак и светлина. Това е една фотография от този проект всъщност. Той е първият ни проект за светлина фотография. С него продължихме делото на Алберто Стайков. И съответно сега този проект, вече втори за нас, за който разбира се много благодарим за подкрепата на Американското посолство, продължава тази идея за това да учиме повече незрящи творци на сетилна фотография. Тази фотография тук, която показваме, може да бъде написано, е всъщност рисуване със светлина, което се оказа много любимо за нас и много забавно, защото наистина в една изцяло тъмна среда, всъщност с фенерчета можеш да нарисуваш около човека едни формички. Ами тук са малко като криле, може би не знам. Не си речи много, но малко са като криле. И след това нали осветяваш целия модел и става едно такова като неоново, като една илюзия, една... Според мен поне интересна творба. И може да рисуваш, разбира се, с различни цветове, с зависимост от цвета на самата светлина. И всъщност това ще е едно от нещата, които ще правим сега в този курс, който ще започнем скоро. Също така ще има и за прожектиране на изображение върху модел и някои други интересни похвати и методи в светилната фотография. Това е от мен. А, да, и да дадем тук си мислих малко, може да включим, да ви включим вас. Само един момент да организирам нещата. Млада, Пламен, здравей също. Здравейте, Пламен. Здравейте. Искате ли да кажете няколко думи, да поръчите? Като наш представител онлайн пространството от Американското посолство. Здравейте, да, от мен още веднъж. Специално да ви предам поздрав от културното аташе Брент Варотно. Аз съм негов помощник и той е много меко. Може би да се изключва. Ние не го чуваме, екото, само при вас излиза. Не се чува. Не, не, не. Заглушихте се и сега не ви чуваме обаче. Защото чуваме в колоните си. Да. Да спре музиката. Да спре. Да, добре ли? Да, да. Да. Ние се изключваме. Поможеш ли от другото, че ще бъдем това да се бъде? Много ентусиазирано. Проекта, който получихме чрез Николай от Асоциацията на фотографите. И много се радваме, че да подкрепим, да допринесем нещо за учредяването на лабораторията за сетивна фотография. Само две думи бих искала да кажа, че всеки артист, дали е певец, дали е художник, дали е фотограф, по свой начин представя, интерпретира това, което усеща. Така че вярвам, че в тази лаборатория и това обучение ще ви помогне на вас да представите вашите възприятия и се надявам да имате успех. Желая ви успех и също създаде да я ползвате лабораторията. Много благодарим за включването. Сега ще върнам пак презентацията и всъщност стигаме до самата сетивна фотография, за която ще ни разкаже повече Алберто. Сетивната фотография е наречена така, тъй като... Тъй като тя нали, не се прави със зрението, се прави с останалите сетива. Тоест, понякога не изглежда, нали, както примерно как нали, момичета тук държат да говоря нещо по този начин. Те по този начин знаят къде съм, за да могат да ме заснемат. Нали? Що аз ако си мълча и сега иска да ме заснеме, например, мина ей тук, къде тя сега, защото говоря, ме вижда, но ако аз млъкна, нали, няма да му отсек. И затова нали, останалите сетива са тези, които помагат на мозъка да
създаде образа, а вече нали, другото, второто действие, нали, за снимането на това, което те си представят, нали, го прави нали, сетивна фотография. Затова е сетивна. Тоест, на английски сензори, нали, защото чрез сензорите нали, от останалите сетива нали, се прави, но иначе, понеже сензор на фотография в България ми звучи като малко екстрасенско и затова реших, че трябва да е сетивна, защото нали, са сетивата. Е, нали, да, без зрението, но останалите сетива. Това е общо взето. Нали, т.е. всеки може да снима, той даже нали, общо взето, понеже аз съм фотограф от миналия век, и бая, даже вчера си направих нова тъмна стая, но преди това също бая години и прекарах в лабораторията на тъмно. Ми беше много интересно как, нали, въпреки че понякога по принцип човек в лабораторията, когато копира, ползва червена или зелена лампа, нали, с много нисък интензитет, но понякога нали, човек му се чупи кръжката и кари без светлина, така че и на тъмно човек може да се справи и си викам, бре, колко интересно. Понякога съм и аз, даже макар че сега нали, в нашия вход сложиха такива лампи, които нали, като с движение се палят, но аз примерно много се обичам нощно време нали, да си влизам, знам, че имам по 9 стъпала, нали, още взето 18-32, не, 18-36 стъпала са до нас, тъй като знам къде трябва да се завърта, общо взето нали, много обичам понякога и така да се остава на останалите си това без използвам зрението. Ами да, защото ние, понеже нормалните хора в кавички, 82%, ако не се лъжа от информацията, мозъка възприема от зрението. И на 10% от слуха, 3% от миризмата, 1% и половина от осезанието, 1% и половина от вкуса. И горе долу така и аз съм ги учила така. Да, съответно. Да, въпросът е какво се случва, когато, нали, примерно ти затвориш си очите на нас, не е нужно да ослепяваме. Затваряш си очите, просто и почваш нали, да се опиташ да живееш по този начин. Аз мога да кажа само тук две думи. Много не съм забашка. Да се разбери? Да, може. Аз няма да забравя, значи когато бях в курса на Оберто през 2016 година, т.е. аз бях покрай приятеля ми, нали Николай Примов, той освен, че с него сме учредили издружението, с него и съжителстваме, ние сме партньори. И Ники всъщност се записа на курса по сетивна фотография. Предложител. И аз бях, да, и предложител, да. И съответно Алберто реши да направи този интересен експеримент, да сложи маска на очите на тези, които виждаме. И наистина аз в началото се почувствах доста оплашена и безпомощна. Наистина до такава степен хората разчитаме на зрението, че когато то ни се отнеме, нали, дори за малко, ние почваме да се чувстваме дискомфортно, меко казано, да. И това му ляко хората... Паника. Да, наистина. Например, нали, помагаха ми, да кажем, да се движа и така, но нещо си се чувствах наистина доста оплашена и паникиозна. Това предполагам, че хората от вас, които са така станали... които са станали на зрещите, не знам как да го кажа, ослепели, звучи може би малко про... Изгубили зрение. Да, които са изгубили зрение. Впоследствие, може би, горе-долу знаят за какво става дума. Но винаги... Направо си знаем, не горе да но винаги в крайна сметка има начин да си развиеш чрез изкуство и да развиеш другите си сетива, защото ние искрено се надяваме в този курс, нали, който сега ни предстои да правим, да развием и другите си сетива извън зрението, нали, извън това, което ни липсва или е намалено. Защото, както знаем, мозъка, тъй като аз съм учила психология, съм учила и малко за мозъка, малко само, защото мозъка е една безгранична вселена и далеч не знаем все още всичко за мозъка, наистина. И всъщност ние искаме тук, нали, освен съответно да ви предадем някакви неща, някакви знания за фотографията, също и да се умеем да развием въображението си и да развием наистина другите сетива. Това е целта на всъщност. И се надяваме, освен този курс, нататък да продължим и с следващи курсове, т.е. това да е един дълготраен процес във времето. Не само да направим този курс и край на до тук. Така че, да, това искам да кажа. Благодарение на американското посолство. Да, много наистина и благодарение на американското посолство. И за напред да продължи това партньорство. Много бихме се радвали. Искаш? Да, с какво да кажа? Какво да си довършим? Не, интересно, в смисъл такъв.
стигнали сме. Може малко да разкажеш, ако искаш, за възникването въобще за темата фотография в Америка. Ти на живото и в клипчето си спомена, че каза Марк Андреас Филбок. Еми, те, не, той Марк Андреас е... Можем да го пуснем накрая, ако искаш, да не се повтаряш, или да го пуснем накрая, да го пускам в клипа. Да. Както решите. Ако искаш, кажи сега, може ти какви изникава. Не, аз фактически, нали, когато достигнах до този каталог с 20-те най-известни сативни фотографии в света, нали, един от тях беше, ма, само че Марк Андреас, той е този фотограф, който обучава незрящи в Нью Йорк и той има една група, която се казва Feeling, не, Охремосата в момента, как се казва, но той това го прави от, ако не се лъжа, около 25 години, криво бяло. И доста хора са минали през него, понеже аз почнах да търся информация, защото книги по темата няма. И почнах да търся тогава хората, да се свържа евентуално с когото мога. Значи първият, нали, поне най-известният сативен фотограф, това е Евген Бавчар, който е словенец, нали, като малък или като юноша се е преместил в Париж и нали, където живее до ден днешен. Той е най-известният. От там нататък вече, нали, има други в Англия, но в Щатите Марк Андреас е един от обучителите, които най-много хора е обучил там. Иначе хора, които също са изгубили зрение, нали, известни там, примерно музиканти и други хора, нали, те също са си известни с това, което правят. Мен любимият Пит Екер, защото, нали, той в неговата си история разказва как той е бил архитект, но получава патология, която, нали, изгубва зрение, т.е. той го разбира това, това не става от един ден за друг, нали, както примерно при Панчовето, нали, ударили го на следващия ден, нищо не вижда. Защото, нали, между прочим, много лесно се губи зрение. Това, че, нали, ние приемаме нещата за даденост, но има хора, аз имам един много любим кубински фотограф и него го ударили стока отзад, нали, по време на матч и той изгуби зрение. Уникален талант, съжаление, не между нас живите. Пит Екер имаше време да... Той е решил, че, нали, след като няма да може да след този да се продължи архитектура, той е решил да се обучи да бъде фотограф и днешно време го практикува по своя начин. Много интересни творби има. И така общо за това. Аз се сещам за този, как се казваше, който фотографираше играчки, но ги правеше нереално големи на фона... Това е един адаш от Мексико, Альберто Лоранка. Той принадлежи към една асоциация, която съществува там, която се казва Очи, което чувстват. Мисля, че даже с Роси сега се заговорихме за снимането на играчки, като идвахме насам. Да, но той го прави по такъв начин, че те изглеждат величествени, не снимайки ги отдолу. Да. И на лицата му да покажа, нали, как света е нещо имагинерно в край на краища. И с него съм се чувал, между прочим, отдавна не съм. Но от време на време, нали, ги прозвънявам да ги чуя как са живи и така нататък. А ти спомена там за Full Fox и някакъв друг, какво по Марк Андреас? Аз не помня имената на всички. Full Fox мисля, че е започнал по някакъв начин с Марк Андреас, но тя си е отделен творец от самата група. Което в момента на носа да се казва, но... Нещо в Нью-Йорк беше, което го... Да, да. Имаше още един фотограф, който той пък е фотожурналист и винаги полицаите го прибира, защото хем не зрящ, хем фотожурналист, той се трябва да доказва, че върши работа, а пък те, нали, само го прибират, нали, в участниците. Кой друг? В момента... Не, имената ми бяга просто, но има доста интересни хора по света, които просто... Факт е, че, нали, не могат чрез очите си да гледат, не значи, че, нали, просто използват, нали, мозъка си да виждат. Това, че не гледаш, но означава, че не виждат. И използват фотоапарати, създават творби и показват, нали, част от тях показват себе си, част от тях просто документират това, което има около тях, част от тях и създават това, което има в главата, като изображения, които ми се получава, защото имаш един от тази мексиканската група, който пък той обича да си снима това, което сънува. Нали, като образи, тъй като аз не помня ли той беше незрящ по рождение, тъй като там има малка разлика, нали, хората, които са незрящи по рождение, те нямат визуална памет, докато тези, които са изгубили... Трудно могат да се запознат и с цветовете, защото цветовете най-трудно... Се приемат, да, се възприемат по-скоро. Така че, нали, но той имаше, нали, такива, неговите картини са такива, дето те се опитват да възпроизведе неговите сънища и така, общо взето, това, което ние зря ще се чуем, ама как да го направим, просто те имат друго виждане. Самия този кубинец Еладио Рейес, той вика,
Защото по принцип ние, обикновените хора, нали, и фотографи, нали, ние изграждаме образа, нали, от светлината, а той го изгражда от тъмнината. Но това там, там е една дълга дълбока философия, която аз много харесвам и по-скоро смятам, че да, ми даш от любопитна интересна. Започва, примерно ти си създаваш един черен кадър в лад и почваш да го слагаш, нали, светлите обекти. Нали, това е общо взето. Поне аз така го разбирам. За съжаление не е между живите да, да ни го разкаже, ако има нещо по-различно от това, но общо взето това е просто фотографията. Да, има физика, евентуално химия, нали, има изкуство, но въпросът не е просто да заснемеш нещо, въпросът е да кажеш нещо с него. Посланието. Нали, както един писател пише, нали, книгата, да, ти виждаш, нали, едно нещо, което, нали, са листа, вътре в тях има ни букви, които правят думи и нещо се казва. И също трябва и образът трябва да ни говори. Сега, нали, не всички разбират, нали, това, което един образ казва, но по принцип казва също, че един образ може да каже повече 1000 думи. Така че целта все пак е, нали, хората, които снимат, да искат да кажат нещо, а не просто да щакат и да... Аз мога да кажа, че една книга се чете от 1000 различни човека по 1000 различни... И се разбира по различни начин, да, също, да? Така че с... Ма това ни прави различни, нали? Е, тук е вече като психолог, може да си го обсъждаме. В една книга има 1000 различни човека. Еми... Да, само това да кажа като... Може би като финал, че наистина посланието е много важно и че всяко послание обаче, четейки се от различни хора, то всъщност става различно. Тоест дори най-конкретното е много абстрактно. Така че една фотография може чрез различните, не знам, зрители или как да ги нарека, как е правилно да се каже точно, различните зрители да видят по 1000 различни начини. Тоест в една фотография имаме 1000 фотографии, реално. Да. Еми, с това предлагам да, да открием. Аз предлагам, да, с това да открием нашата сетивна фотолаборатория и съответно и да поставим началото на този хубав проект с подкрепата, пак казвам, на американското посолство в България. Защо, за което само благодарим. Да кажа нещо, защо не част от сегашния ни курс да, да продължат и да станат фотожурналисти? Ама да, да, разбира се. Да, може да представим, да, да, разбира се, ако искате да представим част от участниците. Значи да започнем с Роси. Роси, заповядай. Да. Роси, как ти беше помнят? Русева. Русева, Роси Русева. Може да махнеш да Това е едно много интересно предизвикателство, в което реших да се включа, защото освен, че изкуството е начин, по който можем да изразим себе си, аз реших, че то е начин, по който мога да преоткрия света по различен начин, по който съм го познавала до сега. Затова ще ми е много интересно и поздравления за начинанието. Благодаря. Бехи. Ако искате. Ще ли те се притесняваш? Бехи. Притеснявам се. Бехи се притеснява. Да, да отидираме Бехи. Тя се притеснява. След това Татьяна. Не знам да ви се. Ви да се представиш една... С две думи на кратко. Ти ви чакаш достатъчно. Какво очакваш? Да, добре. Е, очаквам, каквото всички залагате на това. Да се научим на такава сетивна фотография. Аз съм била коректор дълги години в Брайловата печатница. Знам за какво говорите. Защото през мене, през моите ръце са минали много библии, много книги, много списания. И надявам се това да ни бъде полезно. Юлия, няма какво да кажа. Yeah. Това, което искам, просто да се науча да разбера за какво сме тук. Защото нямам представа, честно казвам. Тепърва ще, като започне курса, надявам се, ще разберете какво. Именно, просто съвсем инцидентно така ми се обадиха, yeah. И даже нямам идея какво. Сега вече почнах да разбирам. Yeah.
от думите казани. Ами, тъпърва, да. Всеки, във всяко следващо занятие ще разбират, надявам се, все повече. И най-вече ще се забавляваме и ще разбираме въображението си. Ще се опитваме да измъркваме от него изображение, което да материализираме. Не знам, ако е правилно така да се каже, да ги реализираме. Само малко научите иска да кажа. Добре, и това за този път, да, този път ще се включа като участник в проекта, който Национален фонд култура подкрепи Сдружението на творците с увреждания. Отидох още на първия курс. И за мен изненадата беше огромна, защото никога до този момент не се бях сблъсквала с сетивната фотография. Изобщо нямах идея какво ще се случи. Между другото, това са част от произведенията, които се случиха там по време на този курс. Участниците в... Да, хубаво е да ги покажете, защото участниците в този курс бяха незрящи. И аз като зрящ човек... Наистина, повярвайте ми, се чудех как ще се случат нещата. Аз научих страшно много. Самата аз, от това, което те постигнаха, по начина, по който го направиха, по начина, по който представиха това, което виждат. Ами те виждаха повече от мен. Аз просто виждах един образ и едни картини отзад. Т.е. нямаше тази емоция на това, което те постигнаха и показаха след това. Така че съм като страничен човек. Аз само още няколко други, защото забравих, наистина забравих, че ние всъщност имаме още един участник в публиката Радко. Да. Радко, искаш ли да кажеш нещо? Извинявай много, че ме не съм там на край. Радко, ако искаш нещо да кажеш. Да, Радко също е при нас в публиката. И също така има хора, които са онлайн. Моника успя да се... Няма да може да се включи. Значи Пламен всъщност все онлайн. Ето го. Пламен. Здравей, искаш да кажеш нещо? Малко така да слагаме на спотлайт без на фокус. Представяме участниците и ако искаш да кажеш и ти нещо. Само, че твоят микрофон е изключен, сега ще го... Така, чуваме ли се? Пламба, чуваме ли се? Пламен, чуваме ли се? Да питам ли аз? Да. Не, той спорваме не става, да. Не го е включил, да. Не си е включил звука? Не си е включил. Микрофон. Да, нещо не се включава. Телефона да си включва. Може да се чуе рисковете го... Рисковете на живото продаваме. Да. А той се изключи, може да се опита пак да се включи. То може би сега ще се опита да се включи. Моника не е успяла да се включи за съжаление. Да, имаме също. Да, има. Някои човек онлайн, които не са успели да влязат. Но ние ще ги чуем после. И тук по-мо си ще споделим записа от откриването с тях. Така че... Да. Да станете в центъра все пак, да ви виждам. В центъра на... Тук ако имате нещо... Да, ако имате някакви... Да, ако имате някакви въпроси... Това е какво означава и записваме. Ако има въпроси, млада, кажете. Иначе ние вероятно ще... Да, вървим към приключване поне на онлайн сесията. Не знам дали те чуват. Не те чува, да. Да му звъннем по телефона. Млада, чуваме ли се? Ти мисля, че изключи звука, ама аз съм сигурен. Не знам нещо. Твоя микрофон не го ли изключи преди малко? Не, изключи го, изключваме. Чуваме ли се? Не ви чува. Не, малко. От сега също не чува. Да. Ами чува? Ама се нещо. Може ли жестов момиче да си знае? Да. Това ще види някой. Това ще ме поставя, че ще... Не се гледа там. Но се виждаше. Важното е, че ти беше... От мен е по телефона. Нищо, не така ли, че ще пратим и записам в къде, че... Ние, да. Не е рискове така. Да.
Да да махнем всички групово. Чао. Там на нам е камера, да сами да се свободим. Да, тук, само там, всяко начало. Много благодарим за включване. Да, много опит за живо включване, така че да. Просто импровизирам. Я, а така, да, завърти малко камерата, за да може да се вижда, че има... А, ето вижда е! Чухме се, да. Да, довиждане!